Уважаеми зрители, от мястото на събитието предавам аз, Любопитка Подробникова. Днес тук изпращам 12-я клас, а мястото е Търговска гимназия Васил Прилов. Трудно е да изброя всички, защото са много. В залата имам много гости. Очаквани, неочаквани, наши, ваши, техни. Абе, накратко казано, всякакви. Виждам тук едно име, Адрина Велизарова. Познавам я като много сериозен човек, който иска да знае всичко. Андрина, ела тук, моля те, пристъпи. Аз съм Андрина, тази, която се класира на Националната олимпиада по биология. Не, аз съм Андрина, тази, която се труди и справя във всички науки в училище. Аз съм Андрина, тази, която ще учи в Свободния университет във Варна. Чакайте малко, може да кажа нещо? Добре. Момичета, стига вече сте спорили. То се знае, че аз съм Андрина. Искам само да попитам, какво решихме за бала? Не може ли вместо диджей или какво беше там, кеса, не може ли просто да свирим с плашка? Чакайте малко сега аз тук да се намеся в този спор. Предлагам ви вие да решите коя е Дарина. Лика! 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 Тук виждам един младеж, който мисля естествено да поканя при мен. Георги Александров. Аз съм Георги, този, който откри учебната 2011-2012 и ще продължи образованието си в Софийския университет. Браво! Ние бе и двамата казват истината, ама... Даяна Александрова. Нея първо съм я чула, а после съм я видяла. Защото гласът ти върви преди нея. Тя е певица. Даяна, ела преди. Даяна, която пя много пъти на сцена, защото мога. Аз съм Даяна, която успява в много посоки. Аз съм Даяна, която ще учи в медицинския в Плевен. Чакайте малко, момичета. Имам предложение. Която изпее по-хубава песен, тя е Даяна. На сърце ми лежи, мила мамо, на сърце ми лежи. Мама!
Катерино, моме, Катерино, защо си толкова с моме? Бяха според мен. Сега, тук виждам друго име. Полина Цонкова. Където има песен, има и танц. Познавам я, защото беше танцор, водач, в известна степен хореограф и всичко за танца. Полина, ева тук. Аз съм Полина, тази, която всички познават като Поля. Не, аз съм Полина. Тази, която проявява интерес към психологията. Аз съм Полина, тази, която ще учи в Софийския университет Свети Климент Охридски. Май пак трябва да се намесвам тука, която играе Дайчево добре, по-хубаво. Тя е Поля. КЗК, Комисия за защита на конкуренцията. От мястото на събитието и от мен, моята вашата любима репортерка Любопитка Подробникова.